Намираме се в село Цар Асен, което има едно прекрасно българско име. Проблемите обаче тук с днешна дата са типично по-български. Нека започнем от най-наболелия проблем – застъпванията в земеделските площи. Нашето землище е около 6-7 хиляди декара. Обработват го няколко арендатори. Един от главните, които най-много работят, е госпожа Силвия Русо от съседното село. Тя обработва голяма част от земите и имаме проблеми с нея от самото начало. Аз сега вече като избран кмет пак продължавам да се занимавам с земеделие, но преди от дете се занимавам, бил съм регистриран земеделски стопанин, също и мене ме е застъпвала. Даже съм лишен, убиха ме, направиха така, че 5 години да не получавам нищо. Там беха надвишени 50%. Подадох жалба тогава до министър Мирослав Найденов, мисля, че беше. Обадиха ми се, ще дойдем, господин, ще проверим на место. Доколкото си спомням, нещата, които бях засял, бяха дини, пипер и сладка царевица. Тя ги беше декларирала като пшеница. Никой не дойде да провери. Впоследствие получих писмо от господин Порожанов, че е извършена проверка на место и госпожата е в правата си да получи тя за единица площ, там около 20 на лея тогава плащаха. Възможно ли е тази проверка да извършена и вие да не сте разбрали? Защото оставил съм телефон за връзка, защо не му уведомиха. И аз като видях на къде тръгнаха нещата, се отказах и вече пета година не подавам никакви документи за никаква субсидия. Земята съм е дал на госпожа Христина Пашова, с която сме подписали договор. Подписваме всяка година договор, вече няколко години. Тя е ползва, плаща си и така нататък. Сега се оказва, че тя няма право да получи субсидии, защото съм бил подписан с друг човек. Той е друг човек, аз не го познавам. Казвал се госпожа Русо, но с нея нямам абсолютно никакви връзки. Не я познавам. Последно време, преди една седмица, тя дойде да ми предлага да подпишем договор. Даже ми предлага и да закупи местото. Законите не ги знам, не съм се интересувал, но това мен така ме обиди в случая, защото ми предлага да направя някаква измама. Страдам от госпожа Силвия Русо. Вече трета година. Чертая нивата, която ползвам на господин Куприщенов. И по този повод не мога да получа никакви субсидии. В момента на какво положение са нещата? Подала съм жалби в Държавен фонд земеделие при господин Порожанов, в прокурора, в Пазарджишкия прокурор съм дала жалба, в Общинска служба Пазарджик на земеделието също съм подала жалба. Оттам ми потвърдиха правното основание за ползване на този имот. Обаче в Разплащателна агенция Пазарджик отказва да ми потвърдат, да приемат потвърденото ми право за ползване. Документи, доказателства съм представила там пред Икономическа полиция, както и пред нашия прокурор. И сега очаквам становището на прокурора. Добре, с тези правни основания не трябваше ли по-лесно да се урегулират поземлените отношения? Разплащателна агенция ми казва, че те не били хората, след като двете сме подали договор за тая нива, не знам нейния какъв е, фалшив явно. След като двете сме подали, те били длъжни да приемат и двата договора. И не били те хората, които трябвали да установят кой договор е автентичен, кой договор е истински. Съда трябва да го установи. Съда трябва, но ние за да стигнем до съд, трябва да се дадат много пари, няма да вземем толкова, колкото ще дадем. 2008 година сме внели при нея ниви за рент. Договора ни свършва на 31 декември 2015. Аз отивам през август да прекрата договора при нея. Тя ми казва, че е подновен 2004 за 20 години. И кой го подновил? Аз си казвам, че ние не сме го подновивали, защо не е свършил. При вас какъв е проблема? При мен Иванка Петрова се казвам. Проблемът е такъв, че когато направихме новия договор, трябваше да се работи с моите скици. Беше въпросът такъв. Каза, госпожо, вашите скици са доста, нека да остана тук в нотариата, нали, да работим с тях. След това лично ще ви ги донеса.
Слава Богу, вече 3 години. Скиците се изгубиха, не знам къде, не знам по каква причина. Многократно сме ходили и в Росен, и в Пазарджик. И тя идваше тук, но скиците ми не се дават. Сега аз трябва нови скици ли да се извада? Кой ще ми плати тия разходи, след като ние сме пенсионери? И каква е причината, за да не ми се върнат скиците? А при вас какъв е проблема? Ангелина Лулова се казва. Ами при мен проблема е, че не ми даде жителството път с оправданието, че не е изтекал договора, който е направила една от наследничките, нейната сестра. И се презастъпват договорите и житото двойно се получавало. И не го даде. И какво друго? Не го дава и казва, че не ползва нашите ниви. 16 декара Данлъка се казва местността, а тя ги ползва. Никой друг не ги ползва. И продължава да ги ползва, а не дава. И казва, и за напред няма да ви ги дам, да ви дам житото. Аз се казвам Стояна Радкова. Имаме лицер на 4 декара на местността Чукарите и на Силвия, баща й, и зарът лицерната. И ние му казаваме, той не вярваше, че лицерната е наша. Намери свидетели, доказа, че е наша лицерната, че е ползвана. И дадени 2 години жито и след това ни отряза, не дава нито едно зърно. И има ли ние вина за това и за кога ще страдаме от такиви като тях? Всяка година ни застъпва тук тази госпожа Сива Русо. Лично мои земи са с нотариални актове, с договор за делба и застъпва ги, предупреждавам ги и така си. Те абсолютно всичките ги застъпват тук. Абсолютно всички са в това положение. Ние им казваме, бе, нивите не са твои. Защо не ги, като пречертането, да не ги очертава? Аз вика, няма да занимавам с вас, вика, аз си чертава целия блок. Вика, ме не става така, ти не решаваш. Значи те пък, ако накажат, тя ако работи 20 000 декара, 3% за нея са 600 декара. А аз тя като ми застъпи с нейната, примерно работа 115 декара, тя ми застъпи 80. Аз надвишавам 50% и те право системата ми скърва, вече не мога да участвам. За 5 години съм наказан в моя случай. Тя прави такива договори за 6 години. И даже има хора, които като изтекал договора, така има подточка вътре, че се преподновява за още 6. А тя има 3-4 фирми. От едната фирма прехвърля в договора, те не четат, защото повечето хора са възрастни, които са подписали с нея. И в смисъл такъв, значи подписват и тя си прехвърля от едната фирма на другата, получава се едно преарендуване и фактически земята един ден няма и да е тяхна. Следващите 6 години пак така. Тя ще си плаща рентата, която е оговорената. Но този човек вече не е собственик на земята. Има няколко хора, които вече има предподписани договори без тяхното съгласие. Кое е работещото решение, за да се сложат вред по земляните отношения? Работещото решение е да се намери оправен човек в прокуратура, бе, къде е, да дойде тази госпожа да я сложи на место. Не, говорим принципно да не се стига до такива ситуации. Тя не се разбира. Тя не се разбира. Ние сдобрям нито. От наша страна тя винаги е имала разбиране. Системата на чертане по принцип трябва да се... Как трябва, госпожо Пашова? Аз отивам с договор нотариално заверен и да приемат моя договор. Не нейния, който не е нотариално заверен. И друг... Защото те приемат и договори саморъчно написани, без заверка, без нищо. Хванем се, че човек извършва измама, било аз, било тя, било другия, било тя, цялата субсидия. Цяло нищо, че 20 000 декара. Е, това е да се страхуват. Да страхуват да взима твоето. Добре, редно е. Ние ще потърсим госпожа Русо, за да чуем и нейната гледна точка. Потърсихме по телефона госпожа Силвия Русо още по време на снимките в село Цар Асен. Тя отказа да даде интервю. Изпратихме и по електронната поща писмо със следния текст. Госпожо Русо, екип на AgroTV бе поканен на 2 февруари 2016 година в пазарджишкото село Цар Асен във връзка с проблеми в поземлените отношения. Кметът Георги Спасов и още 7 жители на селото заявиха пред камерата на AgroTV, че срещат проблеми в отношенията си с вас като арендатор. Считаме, че вашата гледна точка по отношение на стопанисването на землището в село Цар Асен е важна, за да имаме всички гледни точки по темата. Затова ви каним на интервю. С уважение, Анета Божидарова.
Госпожа Силвия Русони отговори така. Уважаема госпожо Божидарова, кмета на селото е човек, с когото нямам добра комуникация. Преди време обработваше мои имоти без разрешение. В момента се прави на поземлен брокер и създава интрига между арендаторите и хората. Останалите герои са хора, срещу които съм подала жалби за набеждаване и клевета. Имам чудесни отношения с хората в селото вече 11 години и не мисля, че дребната интрига на кмета заслужава внимание. С уважение, Силвия Руссо. Въвеждането на задължителни правни основания има за цел да сложи по-добър ред в поземлените отношения. Каква е оценката на Министерството на земеделието и храните за този процес в контекста на казуса в пазарджишкото село Цар Асен, който, оказва се, не е изключение? Когато имаме валидни правни основания за една и съща площ на две страни, сами разбирате, че единственият орган, който може да отсъди кое е истинското от тях, е само съда. Нито нашите служители, нито колегите от фонд Земеделие могат да вземат съответните така разследващи функции. Но тук говорим за някоя хипотеза, при която и двете страни имат валидни правни основания за едно и също парче земя. Тази година съм сигурен, че феномена като двойно заявени площи почти няма да съществува. Ще останат единствено и само случаите, при които умишлено се извършва това действие, за да може да бъде използвано за някакъв икономически лост, за решаване на друг тип взаимоотношения между ползватели и собственици на определена земя. Но когато има сблъсък на равноправни правни основания за едно и също место, разбира се, че само съда трябва да вземе крайното решение.